Знаете ли колко президента има Европейският съюз? Цели 4. Това са президентът на Европейската комисия, президентът на Европейския парламент, президентът на Европейския съвет и президента на Съвета на Европейския съюз. Сигурно вече сте се замаяли и се питате как това е възможно и защо е нужно да има толкова много различни институции в Европейския съюз. Отговорът на този въпрос е, че различните институции представляват различните гледни точки. За да бъде представена гледната точка на гражданите, съществува Европейския парламент, който е единственият орган, избиран пряко от гражданите на всички държави членки на Европейския съюз. Европейската комисия съществува, за да има общо европейски, а не национални гледни точки. А за да бъдат представени гледните точки на отделните страни в Европейския съюз, съществуват два органа – Европейския съвет и Съвета на Европейския съюз. Обсъжданията в тези 4 основни институции на Европейския съюз оформят европейските политики и европейските инициативи.